консултации се провеждат онлайн. Всички наши консултации могат да бъдат проведени по WhatsApp, по Viber, по Messenger, по Telegram, въобще по всички канали, които е възможно да бъде осъществена видеоконферентна връзка и разговор с камера, без камера, както на вас ви е удобно. Целта на всичко това е достъпността на адвокатската услуга да бъде навсякъде, по всяко време. Именно затова решихме да се възползваме от комуникационните канали, които са ежедневие в последните години. И можете да пишете за консултация, на лични съобщения в каналите на всичките ни социални медии и мрежи. Можете да пуснете заявка, също в биото на нашите профили има информация. Можете да си оставите телефон за връзка. Човек от моя екип ще се свърши с вас и ще оговорите съответен удобен за вас ден и час за консултация. Това са начините, по които аз и моя екип осъществяваме дейността си. Вярвам, че те са изключително полезни и лесни за вас.